Ако не бъркам, поправете ме вие, хипнозата е състояние, което е подобно на сън, което всъщност цели да промени нашето светоусещане и начина по който виждаме света в момента. Изпадайки под състояние на хипноза, какво може да открие човека за себе си? Сега ние с моите колеги се забавляваме. Да държим да уточним, че човек не изпада в това състояние, той бива въведен в него, и това е ролята на терапевта. Относно усещанията, самото значение на думата хипнос всъщност значи сън, но всъщност това не е сън в този смисъл, в който ние го познаваме. Това е един вид променено състояние на съзнанието. Можем да го нарича се още транс. А, и в тези променени състояния на съзнанието, защото, защото транса е едно от тях, а ние работим с несъзнаването, дори не с подсъзнанието, а с несъзнаваното. А казахте, че а, вие като терапевти въвеждате пациента в това състояние. Как става самото въвеждане? Ами има много методи, те са различни, а, по които всеки, от, всеки избира да работи. И всичко това е на база моментното състояние на хората, с които работим, от какво те имат нужда, защото това е водещото през цялото време, защо човека е при нас. От каква точно терапия се нуждае, какъв е неговият проблем, може да бъде личностно развитие, може да бъде подобряването на стандарта на живот по един или по друг начин, може да бъдат по-добрите взаимоотношения, възможността да говорим на един език с партньора, да се разбираме по-лесно. Така че то е доста всеобхватно всъщност. Пандемията оказва влияние не само върху кожата ни, но да. и върху цялото ни здравословно състояние. Малко по-късно ще поговорим и за това, но ми е изключително интересно дали във време на пандемия, когато трябва постоянно да носим маски, това е неизбежно, знаем ли как да поддържаме кожата си? Ами вече, как да ви кажа, има указания, тъй като свикнахме с ползването на маските. За мен тези текстилните маски са изключително неподходящи, тъй като те задържат бактерии и не е много добър вариант. По-добре са медицински, трислойни, с по-силна защита маски, но нека те да бъдат еднократни. А, изключително така зле се отразява носането на маските върху кожата. Има хора, които са по цял ден с маски. Налага им се, докато да, за работят, съжаление. за съжаление, и трябва да спазват една изключително добра хигиена. А, това е акнето, което е предизвикано от маските. В областта, която е най-вече долната челюст, около устните, където по цял ден... Да, хванато с, с маска, се получават така наблюдаваме а, акне, независимо от възрастта, най-вече е свързано с използването на маските. Но това е преодолимо, освен хигиената, която трябва да спазват, е и задължително да подбират маските, които използват. Текстилните пак подчертавам, не са най-добрият вариант. Какво представлява здравния консултант, защото, може би, нашите зрители не са срещали до сега хора като теб, не знаят какво да очакват и какво ще получат срещу това, което имат нужда те? Предполагам, че вашите зрители знаят, че лечението в Турция е доста популярно в цял свят последните години. Много голям брой пациенти посещават Турция с цел лечение. Обаче в този смисъл, ние нали, знаеме, Турция е една много голяма а, държава. Още повече Истанбул а, има жители около 20 милиона. В този смисъл в Истанбул само има регистрирани 700 лечебни заведения. Но вашите зрители трябва да знаят, че. Във всичките тези 700 лечебни заведения те няма как да получат медицинско обслужване на световно ниво. Всъщност, добрите, престижни и акредитирани здравни групи са само няколко. Също така, не във всяка една болница всички екипи са на много високо ниво. Има болници, които са силни в определени отделения. Поддържат определени добри екипи. Има други, които са по-силни в други направления. И моята роля е да ориентирам пациента, коя болница и кой специалист е най-подходящ за неговото лечение. В моята платформа Живот за теб съм подбрала. Няколко частни болници в Истанбул. Те не са много, може би са не повече от 3-4, и работя с някои от техните екипи. Платформата Живот за теб е изцяло независима платформа. Аз нямам задължение към нито една болница и самата аз избирам съответния пациент, към кой е специалист и към коя болница да бъде насочен. Първото, което е много важно, болницата да бъде акредитирана от най-високо ниво на акредитация GCI. Това е международна комисия, която оценява качеството на медицинските услуги оценява достъпността в болницата. Като давам пример веднага в този смисъл, например, един пациент с инвалидна количка трябва да а, има безпреп... безпрепятствен достъп, достъп от входа на болницата до неговата стая, до отделението, където ще бъде лекуван. Дори в собствената се стая трябва да може безпрепятствено да стигне до банята, да използва туалетната без чужда помощ. И а, това е едно от а, важните. А, критерии, който се оценява. Също така е много важно задоволството на медицинския персонал от работата си, административния персонал, останали обслужващ персонал, защото когато служителите в дадена болница са доволни, те са много по-ефективни и пациентите получават така едно много по-добро обслужване в цялостен аспект. Предполагам, че след като ги излекувате, виждате по-голяма искреност в техните детски очички. Това е по-скоро удовлетворение за самите нас, отколкото за децата. Те не осъзнават чак толкова, че са болни или че сме помогнали страшно много, но това е за нас голямо удовлетворение. А все пак, вие сте специалист, който се занимава с сериозни и тежки проблеми. Децата как приемат факта, че са болни? Много е различно. Ние преглеждаме деца от 0 до 18 годишна възраст. Ясно е, че техните реакции, тяхното интелектуално развитие, тяхното разбиране за болестта като цяло са изключително различни. Много е трудно с малките деца. Пак, както вече споменах, много от тях се съпротивляват. Много е интересно обаче, тъй като понякога на... много странно, но а, например, тригодишно дете е напълно в състояние да ти обясни какво му има. Много по-лесно е с по-големите. Тригодишно да... дете? Понякога, да. Много може да им се вярва на децата. Всъщност, децата не лъжат. Те не могат да... Те си казват почти всичко, да. което им е. С по-големите деца вече е лесно, естествено, тинейджерите, по-големите, там има други проблеми, но пък те могат да обяснят какво име. Ние, естествено като лекари, не, не бива да се доверяваме и да се предоверяваме на това, което децата споделят. Но е прави впечатление, че когато те наистина са болни от много, много тежка болест или са сериозно болни, много от тях са тихи и наистина съдействат при прегледа от лекар. знам, че ти освен всички тези акции и събития, които правиш извън фитнес залите, високо в планината, си треньор. Как се случваха тренировките по време на COVID? Всичко беше затворено. Успяхте Еми, ли в... да спортувате по някакъв начин? Аз за себе си успявам насякъде, защото при спорта насякъде може да го практикуваш в къщи, в планината. Повечето до хора дори ходят в залите заради самата социалност. Която им се отрази по някакъв начин, а, всеки, който има желание, може да споредва абсолютно навсякъде. Тогава, преди две години, като затвориха планините, на мен много ми липсваха, защото се чувстваш като някакъв престъпник, отивайки в планината, водейки група и те срещат полицаи и трябва да им се обясняваш къде си тръгнал и така, това беше едно от безумните да, наистина, мерки. Тези мер... тази мерка специално за планините и за парковете някакси много... Ами много, много крайна, много нелогична като цяло. Но те повечето решения, за съжаление ги взимат доста нелогични хора. Да, ама това може би беше поради факта, че се появи COVID много изведнъж, много рязко, ние не знаехме за какво става дума изобщо, какъв е този вирус и може би оттам дойдоха всичките тези, как да кажа, на моменти неадекватни мерки. Ами да, аз, вероятно ако човек е някакъв компетентен в своята сфера, тези, които взимат тези решения, биха взели по-адекватни мерки. За съжаление, тогава списано това с беше много чудо за всеки. Да, всички се изненадахме. И за парковете. Да. А, децата ни сякаш се оказаха най-потърпевши в цялата тази COVID-пандемия, защото те трябваше да си останат вкъщи и да са пред екрана на компютрите. Доколкото знам, ти имаш дъщеря, която вече е голяма. Да, на 17 години не само им се отразяваше, им, и им се отразява, защото те тук, му тръгват училище, после пак ги връщат в вкъщи, а, то не е само да отидат на училище да вземат тези предмети, които ги, да, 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 се научат нещо, на техни трябва социална среда, да могат да оцеляват, да се върнат оцеляват. Да се научат да оцеляват. Социална среда, която им липсва, защото те наистина, без значение, че учат онлайн, който искаш да се научи и онлайн, но на техните трябва социална среда. Абсолютно социална среда да бъдат сред, сред себе подобни деца. Защото иначе стават асоциални, без значение колкото колко да посещават на тези всичките социални мрежи, които между другото за някои са изключително зле. Аз ако имам, ако имам право, ще забранам доста от тях, защото те следват лоши примери. И с тези всичките безумни да. тиктоци и така да. нататък. А, Примерите за подражание там сякаш не са много добри и адекватни. Не са и те са виновни точно тези, които примерно, ги дават. А това са хора, които имат а, а, доста, доста популярност. И вместо да показват някакъв пример, който наистина да, да бъде адекватен пример на подражание на. Значи на живот те показват някаква супер глупост, по-късно тя е харесвана, следвана, имитирана и, и цяло поколение се опросточи доста. Абсолютно. Моето виждане по този въпрос е, че а, хората, а, човеците като несъвършени същества, каквито сме ние всъщност, а, не познавахме тази болест, когато тя се появи. Може да. би силно казано е, че все още я познаваме, защото mm -hmm. а, учените се опитват да открият обяснение на този вирус. И не е ли именно а, този страх от непознатото, от това, че не знаем с какво се сблъскваме, някакси автоматично да ни кара да отричаме мерки, дали било мерки, дали било вакцинация, а, казвайки си, че не е това. Няма да помогне, нещата не Разбира стоят се. по този начин. Разбира се, че в корена на нещата става дума за страх. И това е нормално. Всички ни е страх, въпросът е, че страха не би трябвало да ни спира да направим правилното нещо. Но, но естествено, всеки път, когато говорим за отричане, има компенсаторност, отколкото по-крещящо и отявлено е отричането на нещо очевидно. Толкова повече трябва да ни светва лампичка, че това е компенсаторно. Ясно е, че хората се страхуват, всички се страхуваме. Вакцинирани се страхуват, невакцинирани се страхуват, хората са в правото си да задават въпроси, не са били в подобно положение преди, но доверието в света не се губи, то само се пренасочва. Тоест, ако човек избере да не вярва на, на наратива на, на медиите и на. 90% от научната, научната общност, той ще почна да вярва на сайтове с фалшиви новини. Все на нещо ще вярва. А методите на акупунктурата и готерапията в този ред от мисли могат ли да помогнат при състояние на COVID? Значи, китайската медицина от много години вече се занимава с лечение на вирусни заболявания. В край на кращата COVID е едно сериозно вирусно заболяване за една част от човечеството, при други премина и ще преминава твърде лесно. Даже някои безсимптомно минаха през него, ще има и такива, които пак ще минат така. Във всички стадии на COVID би могло да се прилага акупунктура, като когато започна епидемията в Ухан. Много бързо след това китайците създадоха една доста стройна система за реакция и с традиционната китайска медицина и съответно лечение на състоянието на COVID, като се допълваше конвенционалното лечение с китайските средства, основно се използват и се използваха много хубави билкови композиции. обще китайската медицина има два огромни дела. Едното е билколечението, другото е акупунктурата и двете чудесно, спрегнато, работят заедно и в състоянието на COVID. И към момента, м доколкото съм информирана, освен в Китай, по този начин комбинирано се лекува в Индия, в Бразилия, в Мексико, в Малайзия. Тоест подхода така вече се разпространява. И дава резултат. Дава добър резултат. Определено. Казвате да вземаме пробиотици. Пребиотиците трябва да се съобразят ли обаче с някакъв режим на хранене, или дори да се храним с това, което имаме? Дори да се храним с това, което имаме всеки mm -hmm. ден, ние можем да а, ги приемаме. Доказана е връзката а, на. На лошите бактерии, на прекомерното количество mm -hmm. лоши бактерии в нашите тънки черва и а, страдането на кожата. Тоест, .е. това, което ние трябва да направим е баланс между така наречените добри и така наречените да лоши бактерии. А, вие сигурно сте чували за бактериите лактобацилус да. булгаркус, Стриптококус термофилус. А, всъщност това са едни бактерии, които например лактобацилус булгарикус, тя е типична за нашата за, нашата за, нашата за нашата територия. територия. Тя се съдържа основно, както знаем, в българското кисело мляко. Много хора обаче не обичат да ядат кисело мляко, а, затова могат да си вземат а, пробиотик, с който да компенсират това нещо. Аз предпочитам пробиотиците на ProLact. Това е една българска компания, която, а, която произвежда последно поколение пробиотици, които са и защитени а, от бързото разграждане при навлизането им в стомаха и комбинирани с, а, с пребиотици. По този начин ние можем да направим този баланс, който в червената ни микрофлора, който да не се отразява така жестоко и на кожата ни. Така, гледайки го от стола, не ми се стори много трудно. Обещавам, че ще опитам и аз. А, да се върнем сега към приложението. Как се създава приложение? Ами като всяко нещо за приложение трябва да имаш цял екип, който започва с идеята. А, идеята зад мия беше да създадем приложение, което ще е полезно на българската жена, да намери точно тази мотивация, а, да, се гри... да се погрижи за себе си малко повече. А, ние имаме екип, IT екипа ни, а, също имаме снимачен екип, звукозаписен екип. А, разбира се, голяма част от екипа са нашите инструкторки. А, и не на последно място, това са всички жени, потребителки на приложението които искаме преди всичко ми е да не е продукт или услуга, а да е една общност от жени, които а, които се подкрепяме, които намираме сила една в друга, защото в днешно време жената, тя е майка, тя е работеща жена, тя е съпруга, има толкова много роли, така че а, последното нещо, което искаме е да, да си съперничим или да имаме още натоварване, което често се случва при спорта, при правенето на фигури и така нататък. По-скоро искаме всичко да е много Мотивиращо и нахъсващо от позитивна гледна точка. А и през... да си помагаме една друга. Да. През цялото време казвате жени, жени, приложението е само за жени. Ами, приложението е основно за женския пазар, да. А, това е една от идеите, които са ключовите в а, апликацията. Основно за женския пазар, защото а не защото искаме да изключваме мъжете, напротив, а, а дори тренировките на роли, моя мъж ги практикува, и те са много подходящи без спор. Въпросът е, че жените, както казах, обикновено си съперничи обикновено сме една общност. А идеята в МИЯ е да направим тази общност и да, да, да ни събира цялото това нещо, цялата тази идея.